Здравейте отново с въпросите ви от електронната ни поща. Мартин Литов пита дали ще има битка до края на сезона в Формула 1, защото видяхме напредъка при Макларан. В крайна сметка те наистина са много близо, успяват дори да са по-бързи от Red Bull. Дали Ферари и Мерцедес ще успеят също да се доближат, защото пък Макс Верстапен успява да се справи с натиска реално на пилотите от Уикенд, от Уокинг. Как може наистина да се развие първенството от тук насетне. Често казано, това е въпрос за 1 милион. Нали? Никой не може да бъде абсолютно сигурен, че начинът, по който се развиха в последните 2-3 месеца автомобилите на Маклара, на Мерцедес в голяма степен, е ритъма, който те ще запазят в подобряването си до края на годината. Дали Red Bull няма да успеят, както в миналото често се е случило, примерно след лятната пауза да вземат някакво предимство. Според мен обаче е хубаво за спорта, че при тези вече практически идентични правила 3 сезона подред, виждаме как голяма част от екипите отключиха потенциала, който има в техните концепции, в техните идеи. Сега Ферари, Мерцедес, Макларан в най-голяма степен са много по-ниско разположени към пистата, работят много по-добре техните подове, техните тръби на вентури. При Макларан особено напредъка е изключително голям. Просто и баланса, който те получават с изменението на крилата, с промените на корпуса, също е видима стъпка напред. Много, много добре се развиват. Мерцедес също сякаш хванаха вече посоката. Подредиха си малко и технически отдел при Ферари. Изглежда имаше много сериозен скок напред. Сега в някакъв етап не съвсем добри решения или решения, които не носят очакваните резултати. Напротив, окей, постигат по-голямо притискане, обаче се връща подскачането, нещо, което не трябва да се случва. При Red Bull промените, които бяха направени през последните 2 месеца, очевидно не дават същия ефект, както при съперниците. Това в някаква степен ги притесни. Сега, карането на Макс, фактът, че той с пилотиране успя да вземе победи, които практически принадлежаха на съперниците, и примерно това беше признато категорично. Бях си спомням така вечерта на Имола. Андреа Стел от Макларан каза: днес бяхме победени от Макс, не бяхме победени от Red Bull. Просто неговото каране, контрол, целият начин, по който проведе състезанието, беше демонстрирал силата, защо той е трикратен световен шампион. Така че там има някаква степен на прикриване на недостатъчно добро развитие на колата от отбора като работа, като стратегия, примерно Барселона също. Така че има такъв момент, но дали тези тенденции ще се запазят и ще се развият, дали примерно Макларан, Мерцедес, Ферари в някаква степен ще изпреварят Red Bull до края на годината, аз не мисля, че някой може да бъде в състояние да каже. Защото при Red Bull пък от друга страна сега ситуацията изглежда доста по-спокойна. Да, Йос Верстапен направи поредния скандал в Австрия. Има продължаващо напрежение, може би под повърхността. Продължава така една борба за власт, но външно и от гледна точка на техническия отдел на BTL да има някакви проблеми. Големия минус за тях е, че Ньюи го няма. Нали? Сега и ако изобщо той има някакво участие, защото никой не знае точно Ньюи в момента какво прави. В крайна сметка той е почива си, но го видяхме изведнъж в Монте Карло. Ако той дава най-малкото някакви съвети, те биха могли да намерят по-верни решения. И полека-лека да запазят поне нивото, на което се намират. Но ако това не се случва и те тръгнат в грешна посока, никой не е застрашен от подобен тип решение. Да се върнем назад в годините, примерно Уилямс след 96-97 година или Ферари. Така че нещата са напълно реалистични като възможности за това другите да настигнат и да изпреварят Red Bull, но дали ще се случи, според мен няма на базата на какво да прогнозираме. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.